да не бута журналист. Моето уважение към господин Слабаков, но не беше тяхна работа това. Е работа на хората, които имат своето мнение. Искам да се извиня, защото реагирах малко импулсивно вчера. На някои от тези артисти и музиканти, сред тях има уважавани хора. Извинявам се наистина искрено на тях, но другите въобще да не си мислят, че ще станат глас на този народ, който е тук по площадите и по улиците на градовете в страната, където нито един път не се явиха. И оттам нататък на предишните правителства. Ние не искаме, искаме да започнем от това правителство и да върнем всички останали назад. Бавно въвеждане на електронното правителство, което ще ни позволи да имаме безкрайно много референдуми и да имаме своя глас в всяка една промяна. До никъде не е стигнал. Не, този път ще им покажем. Тук какво ще направим?